Здравейте! Вие сте с Inglourious Kun с новия епизод на живо от Булгаснет, където нашата приятелка, малката Нют, ще си играе извън кадъра, докато ние си говорим за пришелеца Завет, заедно с познатите ни гости от предния епизод, Благой Иванов и тези прекрасни малки младежи, симпатичните Димитър Дринов с тази шапка, под която не му се вижда красивите очи, красивия поглед не му се вижда. И естествено, Китодар, който беше разпознат и видалия път. Ей, не пред децата. Китодар. Влади, естествено, ще допринесат за разнищването на Alien Covenant, както казах. Така че, Нют, ще те помоля да отидеш да си играеш с този феноменален фейсхъгър пришелец, а ние ще се отдадем на феноменалното разнищване на филма. Така че, започваме. Тъй, значи в епохата на модерните технологии се опитваме да отучим Благой да е еко-нефрендли, да принтира върху големи бели листа феноменалните сценарии, които пише. Затова, ето така, си използва се, това е мобилен телефон, скролваш и виждаш целия. Боги ме саботира днеска за това. Да, така е. Така, значи, като кратък рекап на предния епизод, който имаше така, който се движи много добре като гледания, има много добър фидбек, фен отзив и така нататък. Доволни сме, много ви благодарим за всичките коментари в Operation Kino, под видеото в YouTube, въобще насякъде налично, по време на едно специално събитие, което се случи, нали, това няма да го адресираме сега. Насякъде получихме супер отзиви за Alien сагата. Искаме да обърнем внимание на част от коментарите, които бяха много конструктивни и всъщност ни посочиха, че сме изпознали някакви важни точки като коментар. Да, то коментара беше всъщност, очевидно тази тема е огромна и няма как да не се изпуснат неща, но някакви препоръки има, които са смислени, мога да преговорим 2-3 неща. Нещо, ако сте пропуснали да кажете, да кажете, нещо, което сме забравили. Подсказваме, саундтрак. Саундтрака, да. Саундтрака нещо. След като приключихме. Ми, айде, ти си меломанчи тук по линия на филмови саундтраци. Джери Голдсмит. Може би оттам да започнем. От първия ще се пърши. От първия, да. И аз не мога да го коментирам, защото аз от музика не разбирам. Мога само да... Е, ти и кино коментираш, но... Бълго ще кажа, да, аз не разбирам. Окей. Добре, Миху, изчерпахме темата, браво. Да, добре се справи. Както виждате, три нотки. Това имаше, което малко да допълни. Малко фалшиво до на трета октава, ама какво да направим? Добре, Джери Голдсмит очевидно основополагаш. Джери Голдсмит е първо уникален композитор и аз смятам, че саундтрака на първия пришелец е революционен, с минимализма, тотално се връзва с филми. Аз не мога да коментирам повече извън това как работи в самия филм, а после ще обърнем внимание, може би, аз много се зарадвах, че чух музиката на Голдсмит в новия филм, в Завет. След това Джеймс Хорнер, също мой любим много композитор. Отново имаме перфектна... То това е работата на музиката, да подкрепя това, което се случва на екрана. Целият екшън е подплатен от музиката на Хорнер. Там имаш и динамиката, там имаш и много хубаво каче, наистина. И в двата случая музиката страхотно илюстрира самата атмосфера на филма. Да. И във втората, при първи имаш минимализъм, съспенс, Хичкок, при втори имаш разгръщането, разбира се, и аудиоразгръщането, което е и много индустриално, нали? Абсолютно, и супер бавна, да. Такива... Като казваш индустриално, се усеща буквално целият метал, всичко това, движението на марините. И едно скрибуцане се усеща много специфично, което е уникално. Но вече по време на комбинационните сцени имаш и тази оркестрална симфонична бомбастика, типични за камери за Хорнер. Но не знам за жанра, обаче на Елиот Голдентал за тройката. Тройката, да. Това за мен е също революционен саундтрак. Музикален епос. Той човек според мен много рядко някой го цитира за готина музика. Аз го харесвам много още от Жега. Да, но всъщност Жега е след Елиот. Точно ще кажа, че аз го харесвам от преди това. Там е и религиозният мотив много яко в кара. Много добре с хора. Хора е великолепно. Началото особено ми е... Перфектно пасва. Тя и самата песен има такова библейско име. Сега не си спомням как се казва. Либерате труте ме. Малко композитори могат да направят такава музика и да са нали, част от портфолиото и от стандарта им направене на саундтрак, да им подхожда точно такъв. А четворката? За четворката, между другото, аз не мога да кажа много, не го слушам често този саундтрак, но пък си спомням, защото така го очаквах този Resurrection като малък, че
щях се гръмна, гледах абсолютно всички такива допълнителни рекламни материали. И си спомням как показваха как е правил музиката Джон Фризъл или както му името там. Не знам. Ако ще даде някой, ти трябва. Фризъл, Фризъл. Факт чек. Имаше за начин на създаването, че търсили с такива нетрадиционни пак музикални инструменти. Си спомням някакъв голям такъв метален гонг и с някакво парченце търка по него и той издава на общо взето, нали? Оргазмико космико смогазъм аз на това. Как старата школа си правят музикалните семпли. Да, да. Да, аналогови ефекти. Аз много харесах на Прометей музиката и смятам, че тя много додаде. Супер беше. И е много по-отличима в сравнение с композитор. Да. И беше, о, да, да. И беше супер яка. А мелодиката беше жестока. Кой е композитора на... На Прометей. На Посейдон. Не мога да произнася името. МС е нещо, но не. Добре, се справи. Знаеш ли как? Не, аз искам, ако някой се дъни, да си ти за... Аз не искам да казвам имена за композитор, защото... Не, нещо такова. Сори, не се сещам. Но поне мога да се ориентирам, докато за новия композитор... Не съм далече. Аз за новия не знам. Аз даже не съм го чул. Аз и оператора не знам. Аз също не съм го чул, когато го точно защото встъпителните кадри, докато вървяха и надписите, и преди да стигна до скор, и в следващия момент си казах, това е някакъв тотално неизвестен за мен композитор, но докато звучението много... Но той ползваше... Умишлено заемки от... Първи пришелец и от Прометей темката беше супер. Да, беше ги миксирал много готин и се върза всъщност с филма. Върза супер и там с флейтичката и работеше супер, да. Един вид благодарим ви за това, че ни накарахте да говорим за саундтраците, за скоро очевидно сме избягвали да говорим, защото не знаем имената на композиторите. Не, дримам за знания и знаем, просто си траем. Добре. Кой ви е любимият оператор? Кой е най-добре заснет я Илиан според вас? Първият за мен. Не мога да преценя. Аз най-много харесвам третия как изглежда. Да, ще я кажа, че третия изглежда изключително, да, ниските рекурси. Но третия надгражда. И point of view-то и... Но все пак имаш и хубави общи планове, с много яка композиция на кадрите. Но пък втория на фона на цялата динамика и цялото марин, екшен. Не, всеки е заснет добре. Операторската работа дори на компрометирания Resurrection. Четвъртия изглежда великолепно. Да. Просто ако трябва да казвам мой фаворит визуално, бих казал, че е третия. Нищо за Прометей? Не, Прометей изглежда феноменално във всяко отношение. Той е феноменално визуален, но не е заради операторската работа, нали? И заради това. Те са много неща там. Той е комплексно. Освен това е като 3D работеше, а той Прометей снима на 3D. Аз се очудих, че този не е. Че Ковенант не е. Да, въобще нямаше и намек. А Прометей беше според мен от най-яките 3D-та, защото дори ти си го беше снимал с 3D камери. Да. Да, и не спекулираше с 3D-то, както правят някои други филми. Не, беше окей. Но аз за двойката... Няма нужда да е на 3D. Защо тогава да е? Ми, защото те вкарва. Мисля, ти влизаш в света. Това го имаше при Аватар. При Аватар ти наистина виждаш като някакъв... Не, Аватар е много, много по-3D, отколкото Прометей и голяма част от тези. Знаеш, 3D-то на Прометей и на Аватар работи за мен по един и същи начин положително, именно, че те вкарва в атмосферата. Ти наистина се чувстваш загърнат от света от всякъде. И не нужда ти фърчат неща през цялото време, за да го оцениш, а оценяваш това, че ти си в твоя environment. Той изглежда наистина много реалистично. За съжаление го чувствам по този начин. В Прометей най-якият кадър беше космос и корабчето минава пред една планета, ма е такова. Човек, това в Rogue One го виждаме много по-добре. Не казвай Rogue One, че войса направи. Добре, извиняй. Аз бих само добавил едно нещо, което е извън композиторите и извън на визията. Нещо, което Оги ми се скара и много хора ми скараха, че не сме говорили. И ти спомена за кратко мисля Дюн в предишното предаване. И за това, че всъщност причината изобщо да имаме Гигер на кино е заради Алехандро Ходоровски всъщност, който изобщо му хрумва, че Гигер трябва да бъде по някакъв начин показан и пред широка публика, а не само пред някакви там елитарни хора, които се занимават с изкуство. И всъщност, когато се проваля Дюн, което между другото е прекрасно обяснено във филма Дюн на Ходоровски, който силно препоръчителен час и половина филм, от който не научаваш нищо ново. Тоест всичко почти, което си чел по този проект, се вижда там, но е готино да го видиш от първа ръка и да видиш много от концепт-арта. Концепт. Но е яко се каже, все пак гения на пришелеца до някъде се дължи на Ходоровски всъщност. На гения на Ходоровски. Да. Годоровски. Джодоровски. Александро. Ами, супер. Добре, да ако минем. Няма никой друг да добави още нещо, подозирам, че е така, може да минем направо към пришелецът Завет и доволни ли сме от него и какви забележки имаме. Предлагам да започнем от Влади. Да, аз съм много раздвоен. Трябва да го гледам пак, за да циментирам иначе клатещата се колеблива и противоречива позиция, която е нещо като кръстоска между
една моя киноманска версия, която наистина хареса филма, и една друга, която нямаше как да си затвори очите пред огромните драматургични, структурни, проблемите на ритъма, проблемите с персонажите. Филма, несъмнено, мисля, че всички тук ще се съгласим, има сериозни пробойни, но малко финна настройка на нагласата, според мене, е достатъчна, поне в моя случай, за да се фокусирам върху хубавите неща, изключителната техническа презентация, монументалния, вече оформящ се като епохален, епичен Шекспиров образ на андроида Дейвид, изигран брилянтно от Майкъл Фасбендер. С една малка фина настройка аз мога да се фокусирам и дори не просто да ми е guilty pleasure този филм, както ми е Resurrection, например, а да е филм, който наистина аз мога да гледам с едно такова удоволствие, но и усещане за self-awareness, че наистина гледам и харесвам филм с проблеми, които в друг случай, това количество проблеми, в друг тип филм, наистина биха ми го казано най-финно кепазили изцяло в очите, и аз наистина бих говорил за този филм като за по-скоро провал. Но няма да кажа, че Пришелецът завет е провал, мога да кажа, че е частично разочарование, но определено би го гледал поне още един-два пъти, за да циментирам позицията си. Аз съм съгласен с Влади, че този филм може да се разглежда по два начина. За него чаща наполовина пълна, за мен е наполовина празна. За мен е първият проблем, който срещнах с филма, докато го гледах, беше, че в момента, в който седнах в киносалон и филма започна, аз си давах сметка, че за пръв път гледам филм от тази сага, изключая, нали, нелепиците АВП, който филм от тази сага не е специален с нищо. Тоест, той по никакъв начин не показва, защото всички филми до сега от сагата са много различни един от друг, имат различна динамика, различна стилистика, различен сюжет, много рядко повтарят сюжет. Прометей дори също, който е също компрометиран филм, направи много различен Alien. За първ път гледах Alien, който беше в тая сага, в този канон, и по никакъв начин с нищо специално не можа да ме привлече от самото начало. И всъщност, когато филма свърши, въпреки че имаше невероятни неща в него, които са добри, и имаше и невероятни разочарования, аз си давах сметка, че съм емоционално равнодушен, а ми се искаше, даже ми се искаше дори повече да му се ядосам. Аз му се ядосах в последствие, като почнах си мисля за някакви неща и те ме бесиха. Но да, това беше основният проблем, че нямаше специалното изживяване. Нямаше специалността на този филм в една иначе наистина специална сага, каквато е Пришелец. Имаш преди чого с началните надписи и вече си... Не, в тига случай. В момента, в който влизаш във филма, защото е нещо, което ми беше много... То не ме подразни тогава, но ме подразни, като се замислих. Докато гледахме началните кадри, когато, спойлерс, се разгърна чадъра, както аз го нарекох, на кораба, за да ловят там някакви соларни енергии, аз си казах, ей, това е като в Sunshine. И следващия момент си казах, фак, не би ли трябвало Елена да задава посоката, а не да следва нечия посока, която между другото е зададена от първия Пришелец. Тоест, малко ме подразни това, че този път аз откривах в Пришелеца други филми, а винаги е бил обратното. Не че беше лошо това с този чадър. Това беше всъщност много красива сцена и въобще филма отново визуално безупречен, но постепенно със всеки следващ такъв кадър, със всеки следваща такава врътка сюжетна, аз все по-малко и по-малко усещах тази специалност, която в принцип има. И разбира се, ужасно много ме се подразних в самото начало на тази съвкупност от случайности, някакви такива абсурдни неща да се случват. Тоест, те са в открития космос на мисия, която няма нищо общо със сюжетната нишка на филма. И абсолютно невъзможна, нали, ситуация. Те не само регистрират някакъв сигнал. Те регистрират сигнал, който е именно от Земля ни по някакъв начин, макар и чрез Дейвид. И отиват на тая планета, изведнъж решават, че не им се спи. Няма ход, няма да заспиват. Ами след тази, нали, авария, която получих и оправих, не, много интересно, нова планета, отивам на новата планета, заебаваме си мисията, на която имаш 2000 души на кораба, 2000 живота имаш и сумата и ембриони, заебава цялата мисля, отиват някаква, защото просто е по-близко, без да знаят каква е тая планета, без да си изследвали. И ясно, че трябва да има suspension of disbelief. Нил Тайсън беше казал наскоро, че тези филми по презумпция са абсурдни от научна гледна точка, защото ти не можеш да пуснеш мисия за колонизиране без преди това да си изпратил роботи, които да изследват почва, атмосфера, нали, разбира се, микроорганизми. Но това е suspension of disbelief, който е допустим за такъв филм, но в този момент това не беше. В момента ти много бързо скочи, ако те остава да говориш по този начин, мисля, че ще стигнеш и ще направиш пълна дисекция на този филм. Нарушаваш си собственото правило. Не, наистина, защото съжалявам, просто това беше началото. Аз искам да се вмъкна на много, места, искам да се вмъкна, и между време, в следващия момент ще да стигне до това как са кацнали вече на тая по-близката планета и повтарят същите грешки и то по най-безумния начин от Прометей. И да стигнем до някакви очевидни разлики между двата екипажа и техния тип.
прав си за разгръщането на чадъра, там тъкмо да си каже, това е доста фънки, много хубав дизайн на кораба, нали? Всичко оттам трябва да тръгнеш, нали? Как презентираш кораба, всеки един Alien винаги презентира кораба по някакъв начин. То беше супер, то беше супер. Но точно Sunshine, първо защото Sunshine, уловителя на слънчевата светлина, много по-як и много по-функционален от този трансперант, това, който... Човек, това така. Е ако НАСА работят с такива, те половината им кораби са такива. Ти не знаеш какво казвам, така казваме, че е лошо, хубаво. Аз разбирам ти какво казвам. Казвам, да се фокусираме върху това, защото е малумно. Защото сцените в космоса много повече приличат според мен на Одисеята, отколкото на каквото идея. Не, идеята ми е, че това ми изглеждаше fucking unstable. Значи имаш някакъв огромен, имаш огромен кораб. И нямаш съпротивление в космос. В следващия момент имаш някакъв unstable shit като това нещо и в момента, в който идваме с тази първата част от серията злополучности, които довеждат, нали, до отклоняване на Крюто към другата планета, избухване на какво беше неутрино, което тотално ги демиджва, в смисъл пълен дизастър настава на този кораб, да, разбира се. Както би станало. Както би станало, да, обаче тук не усетих ония проблем, като при кораба на от първия пришлец, когато коментирахме, че те са тръкърс, че те са едва ли не миньори и доставчици и съответно при тях при кацането се чупи кораба, защото просто изглежда вехт. Тук изглеждаше не вех, тук изглеждаше доста по-лъскав. Не, това е специална мисия, тя трябва да бъде технически съвършена. Технически съвършена, но безупречна и в един момент... Не, предполагам, че този... Вълнерабъл беше цялата. Предполагам, че това поддевайс с неутриното е acceptable толкова, доколкото наистина това е непредсказуема авария, която може да се случи. Okay. Те наистина, това може да екстраполираме това, което се е случило на времето с колонизаторите и с корабите в океаните. Съответно, корабите в космос имат сходни проблеми в по-голям мащаб. Това не ми е проблем генерален, това би било нитпикинг, разбира се. Аз само казвам къде на мен филма започна да ми се чупи от гледна точка на това да бъде специален за мен. Видя по едното и каза това филм, това ми прилича на щита от... Не, ти не се слушаш явно, какво говорим. Не ме е отклонило тотално от филма, но не се скажеш, беше супер ясно. Това е почва да ми мисля за някакви неща. Това е като една лавина започва да се оформя. Точно това иска да кажеш. Това е момент, в който започнах да се вади. Да. От филма. Да. Не, че ме вари, мен не ме е извадил и със сигурност съм много по-положително се чувствувал. Ме извади от пришелец и ме вкара в Sunshine. Това искам да кажа. Хубаво беше, супер е, но оттам започнах лека-полека да губя връзка с филма, лична връзка с филма. Между другото и получаването на този сигнал... Не, цялата това нещо сигнал е. Той е горе и добре, че е горе, за да не пречи, нали няма радио там смущение, каквито са. И той лава някакъв сигнал в открития космос. Това е никога не сме се съгласявали във филми, в които има твърде много. Това го коментирахме в Force Awakens, когато имаше прекалено Force много е наивен филм. Събития, този няма, този не е такъв, този има друга претенция. Защото тук няма да форс, нали? И се не само това. Там мога наистина да кажа, че си изнища силата, което е нелепо извинение, но с Force Awakens не е научно достоверен филм, няма тия претенции. Не. Може да се. Там, може да извиниш, аз и там, мен и там ме подразни. Между аз там си говорихме за Force Awakens, мен там също ме подразни. Какво остана тук? И да, съвпаденията принципно са гадна работа. Аз в началото не бях сигурен, че става въпрос наистина за избухване на неутрино. Там и неутрино. Че може мисля, да има някаква друга причина. Еми, да. Ама не беше. Да, предполагам, че не. Самия старт на филма започва с брилянтно светлата сцена. Страхотен опенинг има филма. Супер Блейдърнърски опенинг, който, с Девит и... Да, който полага основите на темата на филма, нали, за Бога и за създанието и създателя и за падналите богове. И което се развива много преди Прометей, нали така? Това се развива преди Прометей. Много, много преди. Това всъщност е първото нещо в цялата вселена. Точно, не, първото нещо в цялата вселена, инженера от интрото. Да, първото нещо в цялата сцена. Разпадането на инженера. Да, саможертвата. Ай, да. Деконструкция на персонажа. Да, на таймлайна. Ако допуснем, че това е планета, която е заселена преди милиарди години, а ние не сме сигурни. В канона това е Земята, няма нужда да спорим за това. Не е верно. Добре, няма нужда никъде да спорим. Никъде не се каже. Пиано. Това е Earth-like планет и не е Земята. Не, ще ти кажа защо, защото дори да не е, самия живот на Земята със сигурност е започнал преди 3 милиарда. Това е аналогията, че може да бъде. Вие за инженерите ли говорите? Да, този спор обаче е абсолютно безсмислен. Аз обаче само искам да кажа, да маркирам набързо разочарованието си всъщност от писането, от диалога между Guy Pearce и Майкъл Фасбендер. В началото ли имаш преди? Много красива сцена, невероятно стилизиран анимализъм, бялото, Кубрик, симетрия. Но натрупана с много диалог. Но писането, текста ми беше underwhelming, казано на модерен български. Не ме впечатли. Сякаш самата постановка и таланта на актьорите, и препратките и към Кубрик, и към Прометей, някак си задължаваха, поне в моите очи, текста да е на по-високо ниво.
Това и ти маркираш. Това беше малко по доста банален ти, диалог. Точно това, ти маркираш един от основните проблеми драматургични във филма. А през цялото време диалога трябваше да обяснява действието. Това го има в много филми, които са с по-ниско качество филми. Тук имаш на моменти твърде много сцени, които обясняват действието в пряк текст с реч, да, с някаква реплика. И това го има, да, има го и в началото. А отделно не, на моменти е много вдъхновен диалог, особено вече по-нататък във филма с цитирането на Шели и така нататък. Там диалогът е добър, защото е цитат. Именно, да, то това е хубаво. Но самата идея, контекстуализацията около цитата също е приятна. Но банален е вдъхновен диалог, за съжаление. Да, и персонажи. Като изключим, разбира се, Дейвид, който е феноменален. И съответно и персонажи, да. Начинът, по който и съответно да Дейвид има единствения, има най-качествен диалог. Да, за съжаление, Дейвид мисля, че точно или Уолтър са вече. Нали, аз съм гледал само веднъж и аз не помня прословута реплика за нарушената симфония заради една грешна нота, което, за съжаление, в един по-общ план е диагнозата и на филма за мен. Да, само че не е една грешна нота. И не е една грешна нота, да. Ето пак негативно. Не, аз между другото се кефа, че приема Влади, като излезахме от киното, имахме така ужесточен, не спор, по-скоро размяна на впечатление, че всъщност Влади получи много повече от този филм, колкото на мен мислях, че аз да бъда така. И му завиждам много, много приятелски. Мисля, че ти беше много по-положително настроен към филма. Аз като цяло положително, въпреки че през цялото време на филма забелязвах неща, които ме фейспалмваха и не исках да ги виждам, но по някакъв начин моментално някакси си ги оправдах. На втора нишка тук работи, което е много рядко срещано при мене. Се оправдаха елементи, включително и това с Sunshine, включително с заблудения сигнала, с това колко много ни може да са крютите и да повтарят същите грешки нали, по най-нелепия начин от Прометей, не че имат нещо общо. Кайн да ги оправдавам, това е коментирано. Ама не, ти като се замислиш, защо да не повтарят същите грешки? Да, те не знаят. Оф кадър, те не са учени, но пак ти където казваш, те са тренинг, те трябва да знаят. Те са подготвени за такова нещо, трябва да са готови за тази мисля. Да, не трябва да има паника, не трябва смъртта на капитана им тотално да ги офлоудва. Освен това, този капитан е 20 минути рев за човек, който тотално не го видях. Аз мисля, че според мен това е една от големите грешки, да не вкарат Джеймс Франко малко повече във филма. Да, някой беше коментирал, че само Сет Роган не трябва да присъства. А между другото, това, което говорихме за персонажи, динамиката на филма наистина е проблем. Ти беше казал, Дрино, след като излезнахме от филма, че имаш проблем с географията на филма. Това за мен не са толкова режисьорски проблеми, но аз смятам, че доста. То се видя от много отпаднали неща. Монтажа до някаква степен е повлиял много негативно на самата динамика на филма. Най-големият минус на филма. И това е нещо, което според мен този филм би се подобрил значително при една екстендед версия. Това не трябва да го извинява обаче филма, разбира се. Това е спекулативно от моя страна като мнение. Но аз дори да се оправдая, дори да кажем, че този филм го подобрят значително като динамика. Аз имам сериозен проблем по отношение на разширяването на митологията. Ние сме си говорили вече за това. Този редкон, който е свързан с всъщност ориджина на ксеноморфите. Защото един от най-специалните моменти в първия пришелец беше именно това, че е пришелец. Нещо досега на човешкото до нещо абсолютно различно ново, една различна култура и една непозната враждебна култура, която вероятно използват ексеноморфи като може би биологично оръжие или домашни любимци. Mm-hmm. И сега това доразвиване и дообясняване не бих казал, че го деноминира, но го демитологизира по начин, който отнема изцяло от този мистериозен ореол на ксеноморфа. Ако това беше обяснено чрез инженерите, тази мистерия до някъде ще бъде запазена, защото самите инженери са непозната култура. И друг проблем, който имах, беше при бомбардирането на инженерите. Да, обаче... Културата също не ми се стори... Чакай, и преди да говорим за тези делви, хирошимски делви. Да. Всъщност, ние тръгваме от The Black Goo, което така и не ни го обясняват. Нали, така? Не, да, той... И в крайна сметка отиваме тук пак спойлери, цялото предаване има спойлери, този лабораторен плъх Дейвид, който си играе на база на тези неща, които е митнал в Прометей. Да, той е луди учен в така че яйцето и ксеноморфа, който ние познаваме на Ностромо, са създадени от Дейвид. Human creation. Или, да, human creation, реално. Към synthetic creation, въпросът е, че нещото, което събаря инженера в Прометей, все още е Alien за нас. И да, и не, ма това не е самия Alien, нямаш фейсхъгъри, нямаш яйца. Фейсхъгъра е нашинска работа. Това даже не е ксеноморф, който излиза в пори. Всъщност в Прометей имаш някакъв колосален фейсхъгър, той е бодихъгър. Да, тривобита, само че той не е фейсхъгър, той е някаква протоверсия, може би. Има някакво сходно ДНК, разбира се, очевидно. Но самия класически ксеноморф е създаден от нас, реално. Да. И това за мен е голям проблем, защото отнема всичко. Сега, Ридли Скот беше казал, че ще се опита отново да възстанови този ореол на пришелеца, да бъде отново
зловеща фигура, мистериозна фигура. Това е един от основните му провали, според мен. При положение, че той персонаж си изиграл... Аз съм съгласен и аз не знам как. Обаче той го беше заявил. Беше му казал, това е моята претенция, да върна ореола на този страхотен звяр. И той казва, след четвъртия, когато имаш Елена като лабораторен плъх, буквално, вече той не е страшен, вече по-скоро става забавен. И искаше да, казва, искам да го върна отново в тая схема, отново да бъде съспенсвал. А той не беше изобщо съспенсвал, даже ми беше много лейм. Ами си искаше да не бъде. Тази сцена, която мисля, ти много хареса с раждането, в което си имитирах. Тази сцена мен всъщност ми хареса много и символиката ми хареса, но контекста ме подразни. Където излезе прелестния пришелец, който беше... Не, тя визуално, естетически е великолепна. Ето това беше. Ето този, който не беше, беше протоксеноморф някакъв. Беше просто ресайзнат. Не беше ларва и беше по-различен. Беше в третия филм да излезе. Okay. Да, имаше го, да, аз не кам, че го нямаш. Аз говоря, че сцената беше хубава. Да, визуално беше супер, но контекстът ми подразни. Аз човек... Мъдре на въздишка. Това ми беше проблема и след Прометей, спомням си как излезах и не ми се говори за този филм. Просто не ми се говори, не ми се пише ревю, нещо вестно ми пита какво ти става. Сега го гледах този филм, пак така изгледах и ме питат хора, кажи, аз... Ходиш по конференции, питат тъй. Човек, не. Нито ме дразни много, нито ми харесва. Равнодушен си, това най-лошо. Това е най-тъпото, да. Поне да го мразиш с жар. Какво кажа? Не знам, просто ми оставя ми такова усещане. Въобще не ме интересува за технически проблеми и драматургично. И деца си говорих, нали, после ще кажем за географията и физическата и темпорална. Въобще... Не ме вълнува това нещо. Ако ме изкефи на някакво такова фенско ниво, въобще точно това е. Няма да имам очи. Всеки един отделен проблем е пренебрежим, ако е самостоятелен. Ако съвкупността им прави проблем с филма. Честно казвам, няколко дни си мисля, поне това малко ме подразни мене много след филма, че всъщност нали, Дейвид участва в направата на пришелеца такъв. Какъвто го познаваме. Още взето те възможностите са две, нали? Или ще са извънземните, или ще сме ние. Или са хищници. Да... Ние ще сме извънземните, които отиват някъде. Самата идея, че ние може да сме отговорни за такова нещо, да кажем, сама по себе си не ми е отвратително. Няма да кажа както Благой се дразни, не ми го демитологизира по никакъв начин. Даже напротив, това е нещо характерно за нас, като някаква тема научна фантастика, която ни преследва, че ние винаги ставаме жертви на себе си. Жертви, да, на собственото си развитие и винаги нещо ни преследва. Дали ще се случи, не е ясно, но общо взето... Няма нужда от това. Ама това да беше, именно, да беше друг филм, абсолютно съм съгласен. И между другото, за мен този завет, за мен работи супер като продължение на Прометей. За мен той не работи с това, че доближавайки се повече до Елиан, той се отдалечава от него. Не, като основен замисъл. Това не беше коментар към... Да. Казвам, че на мен ми харесва това. На мен всъщност този филм до някъде ми така подобрява някакви неща в Прометей. Силно към подобрява и аз оценявам в момента Прометей повече всъщност. Даже този ми хареса по-малко, като го гледам така, се казвам, по-малко специален. Прометей може да се дъни по много на линии, обаче той беше по-специален филм за мен. И пак казвам, ако беше някакъв отделен франчайз, те ще да е супер това. Значи, това, което няма извинение е, че този филм като самостоятелна бойна единица не работи. Не работи супер много. Ти как го каза... Прометей като самостоятелна бойна работи. Единица, по-добре работи. Не, Прометей много по-работи. Самичък. Този от нищото почва и в нищо свършва. Повече работи. Ляга на Прометей. И на двете. Проблема на втория. Разчеква се между двата франчайзера. Няколко пъти. Което не е лошо да правиш. Всичко, ако не си гледал Посейдон, пак го казвам, за вътрешнозаводския хумор, ще добиеш представя какво се е случило в предната. Добре, добре. Елизабет Шоу, 999. Перефразирам е, че евентуално трети филм, който да бъде истинския последен и финален мост между двата, да придаде смисъл. Тоест, централната нишка в този филм, както вече става ясно и за всеки, който даже не разбира, е, че ще бъде Дейвид. Okay. Началната е сцена не е просто е така сложена, както каза Влади, прави централната връзка и ние ще видим този герой,
как се развива и накрая знаем с героите на Шекспир какво се случва. Сигурен съм какъв ще бъде финала на Дейвид в следващия филм. Но ще бъде много готино. В смисъл това е историята, която ще може да спаси този филм. Тоест, подсъзнателно имате очаквания. Края на арката. Да. Имате очаквания, имате подсъзнателно имате очаквания, ако щеш и арка го наречи, да. Към всичко, което е започнато през 79-та година. Да. И самия факт, че Ридли Скотт надали е имал цялата тая идея по този начин, затова и го няма. И в момента това за всеки следващ филм прилича на това, което му обяснявам от миналия път, че е цоцане на жанра. Но това на хубавото единствено. Ти разчиташ, искаш да видиш нещо повече, нещо, което да те лауне, обаче няма откъде го получиш, защото то не е измислено по този начин. Да, как да го завършиш? Не, бе, то парадоксален момент е, че това е наистина чист рафиниран капитализъм. Искаш да извлечеш максимална печалба от един франчайз, от един бранд, който очевидно, очевидно е доста популярен. И от друга страна има искрено желание да се задоволят апетитите и капризите на феновете. Но това искрено желание е колкото невинно, толкова и наивно, защото няма как да се задоволят апетитите и капризите на феновете, защото те са едно монолитно хомогенно нещо. А това ли Ридли Скотт винаги го защитава? И само да кажа, големия проблем за мен е всъщност на проекта е, че в един момент става ясно, че този проект идеологически започва да се масажира от интереса на феновете. Което е Тоест, това не е авторски проект на Ридли Скотт и не е авторски проект на няколко големи таланта, като Гигер, О'Банан и Ридли Скотт през 79-та или солидната визия на Камерън през 80-те години. А това е един проект оформен, култивиран всъщност от някаква аморфна претенция или по-скоро аморфно желание на феновете да видят нещо. Идеята на Ридли Скотт и продуценция е да дадат на феновете нещо, което те искат да видят. Това за мен е вродено, вродено порочно. Не точно мъртво, но с вроден порок. Лоша стратегия това. И той между другото си го казва в прав текст. Той каза, аз разбрах какви са проблемите на Прометей. Те искаха повече ксеноморфи. Не бяха не, това. Само... Да, това не е. Това не бяха художествените проблеми на Прометей. Това бяха проблемите на фенбойчета, които искат да гледат повече с кръв и зрелища. Аз нямам проблем с белия. Никога не е проблем. Просто винаги, когато трябва да се опитваш да правиш особено такъв. Особено такъв. Да, от една страна, феновете, нали, може да се каже, правят това, което е пришелеца. Окей. И нали, някак си има такава симбиоза, не мога да съществува пришелеца сам в изолация извън този кръг от милиони хора, които пришелецът тригърва, имат религиозно обожание. Да. Но идеята е да наложиш една авторска визия над това, което смяташ, че феновете желаят. И според мен това е по-правилен подход. И ако филмът беше по-издържан и да дисциплинирано авторски, с риск да бъде комерциален провал, щеше да е по-голям плюс и може би нямаше и да е комерциален. Но не забравяме, че това беше Прометей. Точно това беше Прометей. Той беше опита да напокажеш тази история, без да показваш тази история. Да, но пък Прометей имаше друг. Прометей имаше друг съвременен проблем. И това е тази мания на world building. Тоест не се работи за един завършен филм, а вече се работи за франчайз, за споделена вселена. И в един момент Прометей започва да работи за своето продължение 1, 2, 3. Аз точно това исках да кажа, че проблема на Прометей беше съвсем различен и те тръгнаха да поправят нещо, което трябваше да поправят нещо различно. Те имплементираха един проблем, за да поправят съвсем друг проблем. Именно, да. И вече има и двата проблема. Да, точно. А черешката на тортата, извън фен сервиса и това, което ти казваш, е, че Ридли Скотт падна на нивото на Шамалан да критикува критиката в собственото си произведение, защото за мен този капитана, избяга ми името. Сети се за фавориш, да. Били Кръдо. Да, Били Кръдо, който казва, това е проблема на компанията и на всички тук, че не може вярваш човек да управлява, защото всички казаха... Мислиш ли, че това е коментар към Елизабет Шоу? Абсолютно. Това е коментар на всички, които казаха как може някакъв малумен човек, религиозен, да участва в... Да е учен и да такова. Е, копеле, човек, не е така. Репликата комбинацията, е едно към едно. Аз смятам, че беше коментарна. Комбинацията е, защото съпоставка с Контакт, където имаше... Джоди Фостер, който беше изцяло учен, и Мати Маконахи, който се опитваше да бъде съвестта е чрез Господ. Там е друга тема. Какво исках да кажа? Това, че в момента героя на Били Крудъп в Ковенант е най-неубедителното нещо, което може би го имало в
Да, между спомням тази реплика. Между репликата беше коментар към първи филм, според мен. Това е компенсация, това е коментар на Рили Скот, който казва, добре, ето. И беше тъпо. И няма лошо да е учен, който се оповава на Господ, който странно, нали? Има учени, които няма... вярват в Господ и правят неща за науката. Именно. И е окей. Ние говорихме това в минало предаване. А това е коментирано с рептика, малумно сложено. Няма лошо, че тя беше вярваща. Лошо беше, че на моменти тя реагираше, не само тя, като ирационално реагираше. Това е проблема. This is what I choose to believe. Именно, именно. Тези реплики, за тази реплика, независимо съгласих какъв. Съгласих се. А какво? А самия кръда, който кръд през цялото време... Той беше комплексиран човек. Не ми хареса образа. Точно така. Не ми хареса. Образ беше яко. Ама лошо няма. Но той още с първата си реплика всички разбираш защо той не е бил избран на капитан. Той, как ще е заместник капитан? Той смята, не е сигурен. Че не е избран. Слушвайте се. Не, беше окей. Okay. Той не е сигурен. Пазим добре, за които работиш. Виждате и слушват от ти в някое друго предаване. Образа работиш. Работи. Аз харесах образа. Той беше драдаш образ. Обаче беше пълнокръвно драдаш. Идеята беше да покатнеш един провален човек, който е тръгнал по пътя към провал. Пак беше вярващия човек, който е провален и който сдухва мисията. Еми така са всички вярващи. Реално той сдухва мисията. Въпросът е, че няма нищо общо вярата. Аз очаквам да има повече конфликт, макар че нали направиха конфликта между него и Робъртсън. Примерно. Актриса. Да, дето Уотърсън. Poor Man's Ripley. Да, ужасен съм. Poor Man's Ripley. Мисля, той беше най-пълнокръвния образ този човек. Не, опитах се с това. Няма да отидем там, тя да му опонент, той да си наложи... Да, какво беше? Той каза, че на базата на всички данни, той искаше да докаже, че всъщност е рационален човек и затова се дразни, че хората го съдят на базата на... на неговата религия и затова не са му дали да управлява кораба, а не е така. Ми той се доказа като точно малумник, защото вместо да разчете на бързо на някакви оценки, как не сме... Значи първо не са я забелязали тази планета, не всеки ходи на която трябва да направят примерно години опити с роботи и булшити. Той обаче реши да се довери на чувството си, което е абсолютно уповаване на вярата, какво чувство вътре и да наложи мнение и да отида там. Имаше едно, не знам вие какво ще съгласите в тази ситуация. Иронията е, че той, опитвайки се да бъде рационален, eventually пак беше ирационален. И е believer, да. И в крайна сметка... това с Believer. Няма лошо да си Believer. Да, няма, да. Освен това, той казва че... нещо, което аз съм привърженик на тази теория. Не знам вие какво ще кажете. То не е теория. То аз мисля, че даже е задължително и тук при нашите транспортни средства. Ако знаеш, че оттам идва човешки сигнал, сигнал с човешки происход, който би могъл да е Mayday, Майски Дей, Мански Дей, как се превеждаше на една видеокасетка, ти си длъжен да отидеш да го провериш. Не ако отговаряш за 2000 живота. Аз си го измислих, ако ние сме длъжни да... Аз разбирам ти да си някакъв екипаж от 5-10 човека, гласувате и избирате да... Не толкова. Не е абсурдно. 2000 човека са на борда. Не е абсурдно при положение, че нямаш жертваш причина мисията, за... Жертваш мисията, това не е спасителен кораб. Окей, ако е залегнал в мишън лога, ако пише има протоколи, бе, Копале. Да, това е. Но ние не знаем какъв е протокол. Аз смятам, че при корабите има такива неща, че като пътуваш си длъжен да отидеш. Тук ако имаш катастрофа, си длъжен да спреш. Никой не пита дали караш месо за гладни деца. Аре, те питам следното. Возиш в колата си жената, която ще ражда и виждаш катастрофа. Спираш ли? Ами не знам, спираш да помагаш. Не, гледай, сега ще обясня следното. Само разход. Имаш протоколи. Ако те са в 21 век и се случи това нещо, те винаги могат да информират, да сигнализират нещо да се случи. Този сигнал не идваше от сега, не идваше от вчера. Да, той пътува във времето. Това, пак, не знам, да това не е... Не, това не е... Те го фанаха на 2 седмици в конкретик. Искам да кажа, че не е етично спрямо цялостния проблем. Не, етично спрямо твоята... Ти ще ми извадиш, аз ти казвам каква е ситуацията и ти кажеш, ами ако не само жената е бременна, обаче си пусна. Аз искам само да кажа, че имаш 2000 живота. Това е, 2000 живота. Това малко се връщаме на спасяването на Рени Краян и дали си струва там е друго. Екип от 10 човек. Те го избират човек. Доброволно. Тези 2000 човека нямат избор. Това, което произлезе от цялата тази бърза дискусия, че всъщност ако Боегой беше капитан на кораба след смъртта на Джеймс Франко, нямаше да имаме Alien Covenant. Да, факт е, да. Щяхме сме живи и здрави. Между не, другото, нямаше да видим и първият пришелец, защото Боегой ще ще каже, ние имаме тук 3000 тона руда казах, и земята е дължа. Аз казах, абсурдно. Да, ако е капитан на Covenant. Защо? Не е същия пример.
Дам ти, а много ти обясних, ако не, имаш екипаж... Не, не ми постави... Не ми постави аз разбирам, че човешкият живот е че, над всичко. И че протокола беше, при тях протокола ги застави да отидат, но те можеха да гласуват съзнателно. Аз нямаше да пусна Джон Хърт в кораба, аз ще я постъпя както Рипли постъпи, тя не искаше да го пусне. Естествено. Това ще я да направя. Застрашава мисията. Застрашава... Те тук не искаха. А в случай имаме 2000 човека, но не забравяш друго много важно. Капитана не каза ни отиме да помогна, той каза ни отиме да колонизира, защото ни е по-лесно. И, по-лесно, защото мотивацията му беше, мотивацията му беше егоистична. Аз не казвам, като на повечето религиозни хора. Не, не, замисли се, и какво му е по-егоистично да пътуват още 7 години. Че не е чак толкова неразбираемо това решение. За тях това време е relative all the way. Аз искам да защита една такава позиция. Непопулярна. Да, да кажам, че аз не вярвам в нея. Аз смятам, че повечето животи са за спасяване. Добре. И са за сметка на няколко един-двама души, които ще загинат. Аз съм човек, който би убил Хитлер, за да спаси 19 милиона като бебе. Хора. А Сталин? Например, да. А Сталин? Ако искаш. По-добре убий Сталин, ще спасиш повече. Ще убия. Сталин ще умре. Значи тази позиция просто искам да защита по някакъв начин. Очаквайте през май 2020 година Димитър Дринов в убийството на Хитлер. Travel back in time to save the... Killing baby Hitler. Това жанр отдавна си изчерпал. So искате ли да no, върнем коловоза? Да, малко. Нека да се... Да, че да релирахме малко. Не, беше, нещо друго, което е хубаво да обсъдим, според мен е интересно, беше този... Нетипично, даже неубедително бърз метаболизъм на жизнения цикъл на ксеноморфите. Е, ти какъв скок направи. Ами, чакай да почнем това... за Хирошимата с делвите, искаш ли? А, делвите? Да. Добре, аре, запомни, аз ще, ти сега ще говори за делвите, аз ще запомня за метаболизм, защото това ме подразни мене. Кажи за Хирошима. Мен, В смисъл, аз те спрях тогава, затова исках да... Да, кажи. Че мен тази сцена тотално не ме изкефи. В смисъл, други неща преглъщах по време. Говори за сцената, която Дейвид убива. Сцената, която, точно така. Ние, когато... Когато Assassin's Creed в полето успя да спаси наполовина спешения екипаж на Covenant и ги поведе дружно, понеже ги е спасил и те тръгнаха да тичат след него, няма проблем. След това влезнаха в някакво мистериозно място, което беше, всъщност минаха през някаква стена, вратпорта. И попаднаха. Това е, не се знае какво е. Феноменално, яко изглеждаше в тъмното с всичките тези Содом и Гомор каменни фигури. Не знаеш какво е това. По-скоро Помпей. Помпей. Да. И, да, добре, окей. Да, макар че ако мине лавата през теб, не знам нещо направи. Те са, така, не, това е пирокостични. Содом и Гомор, като се обърнаха и ги вкаменяха за репа. Ей, да, бе, верно, то се забравя, че поиски случаи. И в крайна сметка дадоха обяснение на това нещо, какво се е случило и какво е то. Alien ship, т.е. инженерски ship, който идва. Накрая виждаме Дейвид вътре, че е още с костюмчето, с синьото костюмче от Прометей. Не виждаме Елизабет Шоу и виждаме една камара Делви Мате, дето ги понапускаха надолу. Да. И всъщност, интересното е, че с идването на кораба всички излезнаха на този хубав площад. Те бяха представени като commoners. Като точно такива мунаси. С... Не мунаси! Аз ги видях като мунаси. Не, аз даже разпознах мъжки и женски там. Имаше да, даже женски, да. О, прилично дебелички. Ама си стереотипния... Като от отрязаната сцена в Прометей в началото, които не ги виждаме, това са не, подобни. Много беше, подобни бяха, да. Не беше окей, не беше. Мен не ми хареса грам това. Мен сцената ми хареса и визуално, и ще мистика. АВП ми изглеждаше сцената с пирамидите. А и самата идея, че толкова свирепо напреднала спрямо човешката в 21 век цивилизация, тази на инженерите. Прилича на древногръцки полис. Точно така. С някаква каменна култура от късната бронзова епоха. Абсурдно. Не, е. И е само едно малко градче в една огромна планета. Това е, ако хванеш, има огромна дупка. Не, извинявай, има огромна дупка между концепцията за тази свръхнапреднала цивилизация, която преминава през междузвездни пространства, сътворява живот, избива планети и цивилизации. И ти виждаш, че източника на това невероятно цивилизационно върховенство е нещо, което прилича на човешка цивилизация от преди 2-3 хиляди години. Защо не? Не приличаше на напреднала цивилизация. Не, е нужно, не приличаше. Връщаш се. Наистина, това беше по-скоро нещо, което виждаш в Star Wars. Или да, или както. Това не беше за sci-fi, хорър, техно-трилъра, Alien. Това беше фентази. Разликата между кораба, който е тяхно дело, и този град, който прилича точно в Вавилон. И който явно единствения град в на цялата планета. Не, се знае. Кораба изглежда като някакъв наяден геврек и няма нищо. Напротив, стила и още в Прометей стана ясно, че тази. Всички коментираха, че тази цивилизация очевидно е напреднала, построила такъв кораб. И че кораба очевидно надхвърля капацитета на. Аз съм съгласен с това, обаче аз толкова фантастики съм чел, където едни от най-напреднали
останалите цивилизации живеят по този начин, въпреки технологичеството като си предимство. А колко фантастики си гледал? Еми, добре, това е някакъв проблем, който не ме дразни. Мене ме дразни. По никакъв начин. Okay. Може да изглежда ти като в каменната ера, да нямат и Рим. За мен не ми е проблем това. Не е логично. Не, виж, защо да не е логично? А на екран изглежда още по-нелепо. Как да не е логично свръхнапреднала цивилизация да изглежда като Атина, бе? Преди 2000 години. Само, че не бяха с белите чершафи. Как защо не? Плюс това очевидно, може, че хората, които... може това да бъде храма на тия дето хора се молят, както има някакви тапаци тук, дето се върху. Много експозиция. Това трябва да го дообясня. Ама това няма нужда да бъде. Почват ли да ти обясняват, край свършва се. Добре, да искам да ти кажа, че... По-добре да ми обяснят това, отколкото да ми обясняват Father, who is your father. Още в края на Прометей, когато Шоу и Дейвид тръгнаха да търсят тази цивилизация, създали, искам да разбера защо си направили. Аз наистина си представих на нещо грандиозно и монументално цивилизация, която да е страшно различна и да е отчетливо, илюстративно напреднала, да се вижда, че е напреднала цивилизация. Добре, ако този площад, ако ще той беше прити, ама... Ако ще спекулираме какво би станало, ако това The Black Goo, пришелеца, всичко, което сме виждали, не е тази цивилизация модерната, да ти искам. Не, аз не говорим за модерна. А са някакви такива откъснали се религиозни фанатици, които решават, че няма да следят този път, ще направят Black Goo, искат да сеят смърт, защото както и тук имаме такива, дето живеят пустинята с дрешки. Ислямска държава. Няма небостъргачи в Нью Йорк, искат да избият и непрекъснато. Същото нещо, ако е, това е спекулация, естествено. Защо? Така. И няма нужда да ти го обяснявам. Така изглежда в момента, това е положението. И визуално беше направено страхотно. На мен беше окей. Okay. Когато всъщност аз заговорих за тези делови още в началото на предаването, точно това, което Влади каза, имах предвид. Въпреки, че е добър аргумент, че не си длъжен да следваш цивилизационния прогрес във всяко отношение, във всяка култура. Да, ние днес имаме много изостанали култури, които ползват технологията на по-напреднали култури. Това не е непременно противоречие, но е противоречие в целия контекст, който времевия контекст на сагата, защото още в началото на Прометей, когато се действо развива по презумпция милиарди години, след това следващия инженер, който виждаме на тази планета, на която отива Шоу и другите, и сега ние не виждаме наистина никакво разгръщане на тази култура и на тази цивилизация, нито в технически, нито в физиологичен план, защото да, те имат някакви биомеханични. Аз смятам, че е странно, че те са поставени в една такава много удобна сюжетна ситуация да бъдат монаси, да правят ритуали, да бъдат, нали, по някакъв начин уязвими за нас. Това е в услуга на един сюжет, който според мен просто не е помислен достатъчно добре, за да развие този конфликт между тия две цивилизации. Аз не съм съгласен. Разбрахме, че не са. Ти загадна това, че в момента модерните филми страдат от това, че ако са три части планирани, първо ще има една предистория, дето нищо няма да ти даде като цяло, докато не изгледаш останалите филми. Проблемът е, че явно дори правенето по този начин, те не са мислили за това въпрос на обща арка, която в крайна сметка нещо то да няма обща арка. Няма. В момента ти няма, тя е много... Започна да се строи една арка, след това дайте да задоволим феновете и да направим един по-комерциално... Ама ние сме виждали как се строи арка на човек на Рипли, продукт. Без да е имал идея за напротив, следващите. Това е Genius арка, която в последствие много добри мисълта режисьори... Мисълта е, може да направят същото. Това не е арка, която по-скоро продукт на отделните автори и режисьори. Ти мисли за арка и пак не мога да го направиш. Имаш Джеймс Кемерън, който пише сценарий и от да го нареча тогава неубедителен, не доказал се режисьор, но каза, че той е очевидно много добър и го избират за Aliens. След това имаш работата на Финчер, където очевидно са го съкатили от студии по каква ли не други причини. А тук и в Прометей, и в Covenant работят по двама, че сигурно и по трима, четирима, петима в екип някакви сценаристи, които очевидно нищо не могат да мислят. Не, всъщност сега се замисля, общата арка е проблемна, но ти също имаш пример за добра арка в под арка в Прометей Covenant и това е точно Дейвид. Да. Е супер арка. Това е единство, което не само работи, но и развито. В смисъл имаш наистина развитие на тази арка. И това се подкрепи от това, че имаме различни филми. Различни герои. Смятам, че то няма как да се повтарят герои. Следващия филм ще бъде пак някакъв екипаж, някъде се събрали и ще летат. И вече ще видим по
дали ще свърши 5 минути преди Alien или не, не е друг въпрос, да, но ще видим директно вече как се доближава. Ние говорихме за митологията и развиването и за биологията на организмите и това, че всъщност Деви ги създава. Тук един мой голям проблем с това, не само, че той ги създава, но че това е много подривно за първия филм, където те намират един кораб, който не само е много различен културно и технически от всичко човешко, там нямаш никаква човешка намеса привидно, там мога да разбира се обяснява по някакъв начин. Имаш един инженер, който е така наречен Space Jockey, който е мъртъв от много отдавна, мъртъв очевидно чрез ксеноморф, т.е. имаш, нали, chest bursting. Имаш много яйца, една там странна синя светлина, която може би поддържа жизнения цикъл на тия, нали, яйца там, няма значение какво е това, не е обяснено. Просто изглежда яко. Или просто изглежда яко. Но цялата ситуация там подсказва старост, нещо, което отдавна е там. Да. И нещо, което не само, че отдавна е там, но е толкова далече от нас, толкова различно от нас. Самата компания Weyland Yutani, загадното, че може би, нали, манипулация, те може би са знали, че там може да има нещо окей, но по никакъв начин не индикира човешка намеса. Не казвам, че не може да има, но това ще влезе в дълбоко противоречие с самата ситуация, в която се озовават героите и с самата текстура на всичко, което виждат, което е много стара. Те даже казват, че това е фосилизиран скелет. Това е редконт. Мисля, това е въвеждане на някакъв сюжетна нишка, която влиза в противоречие с оригиналния замисъл. Другото, което ме подразни, отново казвам, и пак е в противоречие с първите филми, особено с първите два, беше с, вече споменах преди ялчето да ме прекъсне съвсем праведно, че нарушение метаболизъм или по-скоро нарушените закони, биологични закони на ксеноморфа, този бърз метаболизъм, той би могъл да бъде обяснен, когато говорихме за спорите, които влизат през ухо, през нос, защото това е друг тип зараза, но когато вече имаш фейсхъгър, се предполага, че организмът е почти същия. Те, нали, затова го наричат и протоксеноморф, той е почти идентичен с това, което виждаме в първия Alien, където са необходими часове, може би дори дни, за да може да имаш пълно развитие от зараза до възрастен екземпляр. Да. Тук това се случваше толкова бързо, че беше очевидно в услуга на динамиката на филма, но се получи обратния ефект. Тази динамика тотално унищожи съспенса. Абсолютно. И изгледаше ефтино. Никакъв съспенс. От драматургична гледна точка. Аз с бързи метаболизъм го видяхме, нали, когато били кръдът му разпориха. В крайна сметка, когато имахме Chest Buster, той излезе директно, нали, умаления ксеноморф. Да, без ларва. По начин, по който да, нямаше го това, тази животинка, която после да прерасне постепенно и да тормози Крюто. И явно Дейвид, който в последствие го видяхме, че си носеше, беше глътнал няколко пакетчета с Alien Mint. И ги добави към ембрионите, които се предполага, че ще колонизират планетата. Тоест, той още ще работи по това. Въпросът е защо, ако в рамките на половин час може да от фейсхъгър да се появи онзи огромен тероризиращ всички ксеноморф, защо трябва да се забавя целият този процес и да го имаме това нещо, което да, се развива да, в други филми? Да, това е добър въпрос. Назад. Това е добър стъпка назад всъщност. Това го превръща в по-малко съвършен организъм, да, реално. И другото, как се появи, това вече е драматургична така дупка, много странно, може би има някакво обяснение. Може би да гледаме втори път. Втория ксеноморф, който се появи на кораба, впоследствие се гониха по коридорите, появата му беше абсурдна. Може би той се е появил за радиония, който за малко имаше фейсхъгинг. Не, със сигурност. Но това снасене на яйце беше буквално случай за секунди, не за минути, за секунди. Въпроса беше неубедително, и в първия филм, мен също това много ме подразни, този бързия жизнен цикъл. Поред мен може да се обясня, но да кажем, когато Кейн му снесе яйцето в него, нали, първо седя доста време, нали, да кажем, че или е било необходимо, или не, просто така е приспан и седи. Въпросът беше, че той после мина много, беше в съзнание дълго време, преди да си излюпи, и за Рипли беше така. Тя всъщност в третия филм има... При Рипли има обяснение, защото е майка и може има нужда от повече нещо, дълго време, но това беше при тези. Но в първия пришелец, когато излиза Chest Buster-а и те тръгват да го гонат, доста бързо идва вече голям ксеноморф. И тук това е един условно, от проблемите на филми. Да, аз не мога да разбера колко време минава между някои от сцени. Не си прав. Има... От момента на боя финала, между Дейвид и Уолтър до те са навън и тичат и они идват да ги вземе. Не, аз говоря за първото. Са по-малко от част. Сигурно е по-малко от част. Аз говоря за това първото. Добре, добре. Не, аз говоря за буквално Билли Кръдъп, дето го разпорва и следващия момент, мадафака, какво си. Аре, при неоморфите ти дойде. Неоморфите са различни, те са спори, се размножаваха. Окей, неоморфи са, нали? Предполагам, че да, нещо по-бързо. Трики е уир. Тотално не ме купи. Освен това дето си говорихме и с тебе, че всъщност пришелеца на края в първия филм и на края на жизнения си цикъл, което е спекулация.
Не е спекулация. В, значи, филма, в филма къде го има това обяснено? Ама ти половината неща, които ги казваш, кое? Кое? Например, това за Прометей, че това е Земята, не, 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 това ти, също е спекулация. Ти отново не мичи аргумента. Казвам, че ако те са създали живота на Земята, пак по презумпция трябва да преди 3 милиарда. Това искам да кажа. Дори тази сцена да не е от Земята, имаш нужда от 3 милиарда години. Добре. Това казвам. Да, добре. Така че не. Извинявай, а относно това, добре, което. Не, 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 причи, което е аргумент, не, аргумент. А, ти казваш, че го има в обяснено, но аз просто не съм го виждал в филмите това. Еми, според мен някои неща няма нужда някой да ги казва да се разбере. Съгласен съм, а ти го даш като аргумент, разбираш ли? Да. А то е как ще е накрая на жизни, какво искаш да кажеш? Защото в първия пришелец, като идва големия ксеноморф, ги напада и ги убива веднага. А накрая, когато влиза в совалката и се е скрил и Рипли го гледа и го пуска едно такова пара, той е супер бавен. Пада, едва се дига, нещо прави. Имаш предвид, че това... той ще живе, бързо расте и ще, има ще живе известно време има, и умира. Да, че имат бърз жизнен цикъл, е, да, да, някакви... Той е спекулация на база на Уберфенщината Димитър Дрюнов. Това не може не, да го хванеш. На това, което виждаме на екран. Да, бе, да. И, аз съм между това абсолютно окей да го кажеш това като наблюдение, но стига да кажеш, че си е спекулация. Например, пък, ако това ще е вярно, колко време минава между когато влизат в колонията и всички се заразят с пришелци и след това, като идват... Коя пихот... колония? Елиенс ли? Да. Седмици. Там е много... Идва, значи би трябвало по тази лойка да се изглежда всичките. Те са загубили много време, дават много време, не са разбрали. Много от тях се крият, много от тях се крият. Тази, която те намират в пришелците, която намират залепена и си излюпва честбърста. Тя казва, че се крият дълго време. Не, казвам, че може логично да бъде обяснено с това, че тя не е нужда да бъде хваната първа или втора. Значи това не оборва теорията, че може да бъде. Да, вижте, честбърста стои и си чака. И как винаги честбърста излиза, когато има някой друг наоколо? Е, не, предполага се, че те взаимодейства с атмосфера, с феромоните. Има някакво, може да се допусне. Okay, да. Но пак, виж, това пак е задълбочаване. Но ето това е интересно. Да, бе, да, да ги мислиш, да ги чопиш тези неща. Боли ме фара, че Тенеси ме убиват жената мен. Тия си ми, затова мога да се седа и да си спора. Между другото, аз бях напрегнат, че Дани Макбрайт ще смуче. Персонажът му не беше як, но Дани Макбрайт поне не беше карикатурен, както примерно Дан Хедая в четворката, да кажа. Да, бе, да, беше пасабъл. Да, пасабъл беше. Добре, тук на жени с страстите, искаш ли да обявя ли нещо? Да, ай, ми ние, значи, понеже обичаме традициите и понеже в миналото предаване поканихме ни наши приятели. И на сватби да... винаги танцуваме бяла роза. Това междуто е вярно. Да. И поканихме отново нашите приятели от 4Play. Викнахме ги, разпитахме ги. Те много, много интересни неща казаха. Абе, ще видите. Ще видите, да, да. Гледайте внимателно. Минутка за реклама, нашия спонсор, който продължава да ни игнорира, за да питам нашите, пак както вече казахме, приятели от 4Play, отново трябва да ги занимаваме с нашите проблеми, свързани с франчайза Alien Covenant или известен още като Навлекот Covenant. С мен е Snake отново. Снейк, добре дошъл и ти имаш интересен подход днес, леко подготвен или не подготвен, не знам. Какво мислиш за филма? Гледа ли Alien Covenant? Да, не го гледах. Не го гледах, защо? Да. Това е твоя въпрос. Да. Защото Ридли Скот е изпардел, бе, човек. Разбираш, аз нищо не очаквам от този филм. А резервирал съм си билет, ама за Замундата, като излезе Блурей Рипа. О, Джизус, окей. Негативизъм, драма. Значи и друга драма. Малко след като пуснахме предишния епизод, който беше посветен на цялата сага Alien, един пич, наш зрител, Snitch55, здрасти, така, ни изкритикува, че може да имате 4Play в офиса и да не ги питате за гейминг. И аз реших, че трябва да ги питаме за гейминг, макар и малко постфактум, така че Snake, сега ми кажи малко за игрите Alien и въобще цялата тази, целият този франчайз, който е, нали, в гейминг медията, и има ли нещо, което се откроява според тебе и какво и защо? Здравей, Snitch55! Много се радваме, че ни гледаш! Ами ви сега, за гейминга, то по принцип Alien франчайзът не е много добре поставен в гейминга. Първият Alien vs Predator ми хареса много. Но аз имам и сантиментална така привързаност към него, защото ми беше първото ревю в Gamers Workshop изобщо. То се опитваше да представи нещата от различните гледни точки. Смисъл, там имаше да играеш с Маринес, да играеш с Alien, да играеш с Predator. И просто бяха три жанра вкарани в една обща игра. В смисъл, Марина беше хорър, Alien беше стелт, но естествено чувстваш, че си Alien, което е от да фак усещане, а Predator-ът си е Predator, смисъл. Ходи и изрива.
След това имаше втора част. И на двете мултиплеера беше много добре, между другото, защото на практика можеш да играеш с всяка една от трите фигури в играта, което беше доста интересно, защото да играеш с маринец и гледаш съответно радара, не знаеш Елия на къде дебне, не знаеш предата какво ще направи, което беше кул. След това се сещам за едно камео в Mortal Kombat X на Елия, който май дори беше платен от DLC, така че не знам колко хора са го видели, беше кул, ама извинявай, ама... Alien в Mortal Kombat, смисъл, Alien се бои срещу Sub-Zero. So, what the fuck, пичове? И последната игра, Alien Isolation, имаше добра атмосфера. Много добра атмосфера, брутална атмосфера. Беше също по-добрият прикол на цялата тая работа от Prometheus си. Предполагам, Covenant. Имаше сегменти, смисъл, имаше едни андроиди, някакви такива простоти, които трябваше да избягваш, които просто ти отклоняваха акцента от цялата тази работа. И мен силно не ми хареса, писна ми преди средата, да не говоря, че на високите трудности Alien начитваше по някакъв невъобразим начин, в смисъл ти се скрил гардеробче, той има серия от 10 гардеробчета, то ти отваря точно твоето. Много идея имаше, кофти реализации, всъщност ме подразни точно по начина, по който ти казваш, че те подразни от Covenant. В смисъл има ги сегментите, обаче цялостната реализация, не. Така че силно не препоръчвам, въпреки че в момента в PlayStation Network е 20 лева, ако на някой му се тества, то струва горе-долу, ако имате PlayStation 4, да. Струва горе-долу, колкото отидете на кино. Да. Така че всеки може да види за себе си. Snake каза някаква реклама, изгря слънце и въпреки този негативизъм до момента, след малко ще видим дали той ще продължи със следващия гост. Само Бог знае. Мерси много. И аз. Аз знам, да. Ти знаеш какво? Нали, само Бог знае. Само Бог знае, извинявай. Така. Може да ми викаш Сашко, смисъл, извън църквата спокойно може да ме наричаш Сашко. Амин, брат. Не е проблем. Амин, брат. Амин. Значи, първо слънцето вече наистина ми вади очите. Второ, останах почти без думи, почти защото все пак думи е до мене. Думи. Първи въпрос знаеш, ти вече видя как се представи Снейка. Спомна си, да. Спомна си анкетата, всъщност какво мислиш за Вета? Как е? Да, не. Завета... За мен е по-зле от Прометей, което според мен говори достатъчно при положение, че предния път доста нахраних Прометей. Значи много мога да говоря за това, вие ще говорите три пъти повече, пет пъти повече. Така че няма да влизам в детайли, но за мен е безумно филм за Alien, мащабен sci-fi, ау, да бъде вкаран в 2 часа и 2 минути. В смисъл това за мен е пълен потрес, а Ридли Скот си е известен с неговите режисьорски версии, ясно е, че ще има 50 000 екстендед къта. Но просто в този филм толкова много неща трябваше да се случат и всичко беше супер прибързано, супер хаотично и нито имаш време да се запознаеш с някой от екипажа, да ти стане симпатичен, нито има време всичките инфодъмпове, които са, нали, за това как се заражда истинския ксеноморф, какво се случва на тази планета, как са умрели всички архитекти. Нищо няма време да се покаже какво. Отделно, нали, Ридли искаше пак да си вкара философиите за създателя, за творението, за несъвършенствата на човека, па имаше поетичност, пък имаше други работи. Като цяло, доста не на място стоеше цялата философия. И другото, което не ми хареса, беше за пореден път, нали, екипажа, който беше представителна извадка на това какви хора не се пращат на космическа експедиция. Да, това. Някакви жени се спъват в локви от кръв, изривяват цял кораб. За пореден път човек седи на двесен на яйце с пришелец и вика, а колко е яко, копеле. А и какво ти е нето за промяната в митологията спрямо происхода на ксеноморфите? Което происхода... за мен беше един от така мащабните, нали, завои, да, в сюжетния, в цялата сага. Трябваше да е, нали, голямото разкритие ми. Често казано, окей, малко семпл отново беше представено, нали? Но това не те подразни толкова. Не ме подрази, това смисъл... Това е сугестивен въпрос, може мене ме беси това, но пък тебе не те подрази. Да, тебе може други би, неща, аз не съм толкова навътре, нали, в целия лор на Елианите. Аз обичам да го гледам това като визуален филм, да се кефа на ксеноморфа и така нататък. Происхода беше малко претупан, нали, там с генетичните модификации, де Дейвид ги е правил, ало. И не, мисля, че не ме подразни това, по-скоро ме подразниха за пореден път неоморфите. Първите появи на чест бъстерите, които вече не са чест бъстери, са бек, ес, маут бъстери, бяха доста комично направени, но баш ксеноморфа си беше окей, което за мен е един от плюсовете на филма.
Добре, да минем към нещо по-позитивно, надявам се, да те питам и тебе за гейминг. Нещо имаш ли, което мога така да кажа, че изпъква в твоята геймърска памет? Може би ще повторя и аз малко бакал, че първото AVP, нали, Aliens vs Predator, беше една страхотна игра, но тя едва ли е устарела толкова добре, просто ако си е играл на времето, ти се запаметява в главата. Наистина беше докаран това чувство на страх, когато играеш, нали, с Марин, че постоянно, нали, нещо ти бипка на motion детектора, чули се отгоре ли ще дойде, отдолу, отзад, не дай Боже, отзад. Факт е, че беше много готино да играеш с Predator, нали, да усетиш мощта му, всичките оръжия, неща. С Alien беше страхотно да се катериш по стени, по тавани. Втория Alien vs Predator беше също готин, нямаше може би тази атмосфера, но там имаше много готин мултиплеер. След това Colonial Marines беше една тотална пръчка. Това беше точно екшена стил Cameron, който искахме да бъде, нали? Тежките марини, много елиани, пукане, но не се получи играта, много беше щупена. Не съм играл Alien Isolation, въпреки че съм голям фен, нали, на хорър игрите като цяло. Но някой ден ще е фана сигурно, просто чисто любопитство. Това са елиан игрите. Имаше доста проекти, които не се получиха, имаше някакви RPG-та, които изглеждаха доста потенциално, но като цяло Alien франчайза в гейминга си остава първото AVP. Изчерпателно, не съм си съмнявал, разбира се. Единствената драма е, че ми трябва нож да режа негативизма. Лоши хора. Фак, довим сега дали, довим сега, не, след малко си ти. Сега ще има трети човек, дали той ще е позитивен, негативен. Има някакви подозрения, че ще е по-положителен. Следиме след малко пак. Сега тук е едно момче до мене, с което гледно си подаваме неща. И аз ще му подам нашия спонсор. I'll give you the coffee, you'll do the fingering, man. Не сме роботи, а? Не знам, понякога сме роботи. В смисъл, че сме машини. О, мерси. Не ме е гнус от него, нямам проблем с това. Не, нямам. Макс, надявам се, моля те, кажи ми, че ще си положителен. Ама аз съм толкова, който трябва да бъде положителен. Окей, супер, кажи за завета. Ами, много добре се получи. Свързката между Прометей и Завета се получи много добре. Това, което на мен ми харесва, е, че Прометей придоби смисъл и се надявам, че тета част ще може да сгуби, да направи препратката към Nostromo, както си заслужава. Филмът като цяло има своите проблеми. Mm. Интересна част, аз го гледах с хора, които не са като нас, мисля, не гледат критично. Отиват да се забавляват, всички са много... Доволни. Даже спорихме. но по-скоро съм за. Завета наистина успява да сглоби тази вселена. Аз си представям, примерно, ако сега бях на 15 гледам, и това ми е първия Alien, който гледам, щях да бъде. Баси готиното. Да. Нали? Отново имаш тая, нали, този проблем с съпоставката с предните филми. И ти каза сам, ние сме фундаменталисти, смисъл... Има адски много препратки към предните филми, което също някъде ми беше готино, смисъл, че... Спойлери? Да, може. Можеш. Окей, чест бъстери няма, да. Но Елиан, когато се раждат, нали, он е точно бялата фанека, като от единицата. Да. Имаше епроветките, в които, нали, виж, което беше към четворката препратка. Имаше и към двойката. Поклон към старите, към оригиналите. Което е много готино, това може да накара хора, които не са гледали, да си видят пак кули между другото. Да, между някой запали Power Loader-а. Също филмът си заслужава. Добре да се види. Много ти завиждам, че си го ял така. Ние в студиото си говорим за това, че всъщност аз съм по-скоро от разочарованите, макар че имаше супер яки неща. И ми изкейфи това, че ти си видял някакви препратки, които между това също ги видях. Мене ми бяха файн, не бяха достатъчно. Аз имам драма основно с митологията. Знаеш, че аз съм фен, аз ги търсех също. Признавам се, че като излезах от салона, бях по-скоро не е това, което очаквах. Да, да. Но после си напънах, за да ми хареса. И. Окей, сега, Андроида педерас, нали, няма да коментираме. Защото тази част ми беше излишна, средата ми беше излишна. Туиста, който според тези хора, които не са седили, нали, в вселената на Елиан, за тях имаше туист във филма, който, нали, в смисъл, ние това го знаем от години какво ще се случи. То в Прометей си беше едва ли най-директно показано. С тези филмчета, които излизаха преди Ковенанта,
и за реклами. Да, там ти го казах на директен тест, че така е, да. Не, Деви, че го направи. Той е. Аз също го композирах още при я гледам, да. И така, интересно ми е Аш. Аш? Всъщност какво... Трябва да го... Той би трябвало да апгрейдна Дейвид, всъщност. Еми би трябвало, да, би трябвало. Нали? Така излиза. Еми е, това ми е бе проблема, че имаш някакъв редкон свързан с митологията, ама ще има, нали, рано да се каже, преди сме видели следващите филми. А ти как ще коментираш гейминга? Те бяха доста изчерпателни. Еми, за съжаление, аз не мога да кажа нещо различно от тях. AVP. AVP играта, първи AVP, на който сме се сцепвали. Много и да, точно това. Думата се го каза вместо мен, мисля, там, когато играеш с Мария и че всъщност ти можеш да си носиш или мощен детектор или оръжието, но двете заедно не става. Да. Преди апгрейдите. И той беше готина игра. Оттам нататък почна да бъде преекспониран гейминга, което е нормално, защото толкова се намораш да го имаш и да не го експонираш, да не го опозотворяваш. Тъпо. А зареше на много жалко, че го няма Корава. Тук, който да го хвали. Корава е фен, така ли? Песен фен на изрешена. Но като изключиме потискащата атмосфера, нищо друго няма в изрешена. Аз признавам си, не доиграх. Да. Мисля, че и думи я беше. Извинете ме. Да. Добре, виж са, трябва на финала да помогна нещо малко по-хомоеротично да направиш. Да, не точно това. Имам микрофон. Имаш микрофон, аз ти предлагам да импровизираме. Тук Елфа ще каже, ако нещо трябва, просто ще го свалиш. Е, така. Да, и ще ти помогна да го свалиш. Да покажа колко точно съм фен ли? Да, точно това. Искам да покажеш колко си фен. Така. Добре. Ето това е вече. Показвам колко точно съм фен на Елиена. Какво ти кажа? Смисъл, може да е пипна. Макс, ето това аз наричам отдаденост и фен сервис, нали, така че да. Между другото, да, 9 години се прави тази. Да, още се работи по нея. Той бързо ще се облече сега, защото не трябва да се излага на слънце. Достатъчно се излагаме тук в този ефир. Има пресно. Да. Добре, я пак да те окича, за да кажеш едно чао. Ей, така си го бодни на зранцето. Айде малко по-нагоре. А, така. Добре, мерси много за това. Аз съм сигурен, че пак ще се видим. С удоволствие. Я в ефир, я в някой бар, както обичаме да правим най-вече. Мерси много, thank you very much. Това бяха 4Play, които са знаменити, в смисъл огромни. Те са с ДНК-то на Gamers Workshop, както знаете. Ще се видим след малко в студиото, където се надявам да не пече толкова. Там страстите се продължават с още по-горещи, така че отрънта на Глока още взето. До след малко. Нека коментари по анкетата. нашите зрители ще кажат коментари. Какво в крайна сметка Думи и Снейка не са много доволни? Думи и Снейка са резервирани, Макс е окей. Макс е по-скоро окей, аз съм на неговото мнение, между другото заедно го гледахме. В една зала, не че сме си държали ръцете. Кой знае? Кажа за татуировката. Татуировката? Изключителен Human to Xenomorph Erectus. Така. Не знам. Образ, израз. Не знам. Не, Макс, не знаеш. Добре, все пак да назовем слона стаята. Какво ще кажете за Уолтер и Дейвид и посолечната им сцена с фингеринга? Мен много ми хареса. Има си хас. В един кадър, перфектно. Как го, още в началото, като го учиш да си... Мелодия, психология, флейтичка, така. Още не ме дразни, че е... Така да кажа, хомоеротична. Ма тя е селф хомоеротична. Не знам как се казва, това е друго ниво на психология вече. Много мета. Да. Много е мета, но сцената не е всъщност лоша, да. Много не е лоша. Да. За жалост, Зима е част от един по-голям сегмент от филма, който според мен имаш потенциал да бъде най-интересното нещо. Разкриването на света на Дейвид. Точно луди учен, твореца, творението превърнало се в творец, експериментатора, демоничния андроид, с който създава пришелците и прави биологични експерименти и чака всъщност жертви, като някакъв паяк на тази вече самотна планета. Но за жалост, монтажа, структурата, ритъма на този сегмент, който трябваше да бъде нещо като сърцето на филма или може би най-важната, интересна и тревожна част от филма, според мен беше прекалено объркан, хаотичен и в крайна сметка се изгуби ефекта, който може би беше заложен. Това за кой говориш? За Уолтер? За целият сегмент на Уолтер разкрива света си. Не просто цялата сцена между Уолтер и Дейвид, която сама по себе си е хубава, а цялата
целият пис, който от момента, в който Уолтър ги въвежда в, в храма, до излюпването, до, до честбъстъра на Вили Кръдъп. Тоест, говориш средата на Уолтър. Да, точно света на Уолтър. Оборотовията на Уолтър ми беше много... Това можеше да е най-хубавото нещо във филма. Всъщност, може би ние през цялото време имаме Дейвид, а не Уолтър. Дейвид. Но Дейвид, да. За Дейвид. Да, точно така. Но готиното беше мен това, което много ми хареса при Уолтър и Дейвид сцената, че всъщност през цялото време Фасбендър е толкова впечатляващо игра, че ти имаш контраст между двата персонажа. Ти можеш почти през цяло време да познаеш кога един и другия, което между другото беше и минус, тъй като последния половин час на филма един от основните проблеми за мен драматургични бяха, че беше супер предсказуем. Разбира се, голямата момента, изненада накрая не беше никаква изненада. В момента, в който Уолтър изгуби ръката си, беше ясно, че ще имаме момент. Що не го покажат как му разбива главата, как си отрязва и просто ние да знаем къде той се крие и те не мога и си... Много ефтино, много ефтино. Еми да, на елементарен плод твист. Елементарен. Това е дете, което не е гледал филми, ще се сети. Това беше очевидно, че отново... Да, що го правят? Аш ор Дейвид ще пълне Аш ор Дейвид ор Уолтър. Въпросът е, че тая нали му заби, докато се биеш с него, му заби едно пиронче. Това пиронче, което още в началото си викам, това пиронче сигурно ще изиграе някаква роля. И като му го заби, си викам, окей, по този начин ще познае, че това е девчето. Той белези си направи. Възда си отрежа ръката е най-малкото. Но нямаше тук нищо. Да не говорим на финалната сцена, в която как така изведнъж реши, че това е Дейвид? Как така изведнъж реши? Защото не... пак класическо клише. Не беше клише. Човек клише се. Клише беше. За коя? Не бе за хижата, защото имаха разговор за хижата. Да, и ама, той не се сети, тя каза, той нарочно, нарочно вече не... и показа, иначе нямаше да има проблем да каже, толкова конвинент беше точно, като е влезнал вътре да го пита. Ужасно беше, ужасно беше. Точно ли, поредица от реплики, разбираш? Не бе, това е нещо, което очакваше наистина от Guardians of the Galaxy или от Marvel. Не, дей така сега. Напротив, Guardians of the Galaxy и двата филма си показват. Според мен тия филми са пълни с такива точно трикчета малки, доволка познати. На фона на претенцията... Но за пришелеца не работи. На фона на претенцията не е окей, да. Да се оправдава претенцията. Да, за това говориме. Ужас. А другите, добре, за другите игри да преговорим. Няма да коментираме политкоректния екипаж, нали? Проблема на тази сцена беше не това, че мъж плаче за приятели си мъж. Проблема беше, че нямаше никакъв бекграунд в сторито за това. Не, беше кръпка. Една от много дълги. Изгледаше като кръпка, само за да го кажем. Аз исках да разбера повече с тия хора. Независимо дали са гео или са хетеро. Просто беше интересно да разбереме тия хора. Когато си резервирах билет, беше интересно. Не виждам, ай, Макси, сигурно ще е 3D. Всъщност пишеше пришелецът, завет 2D. Тоест 2D ай, Макси. Упоменаха. Какво ще очаквате, т.е. Two-dimensional characters, човек. Да, всичките бяха. Само Дани Макбрайът очевидно и... Не бе. Или Кръдът не беше 3D персонаж. Кръдът беше развит. Той беше 2,5, айде. Трафия с останалите. Ясен също. Жена му, когато всички се чуят коя е жена му. Жена му беше тази, ето с паническата си стрелба, с пушката. Тя беше супер. Взриви първия кораб. Ама не беше лоша сцената. А жената на Кръдът най-много ми хареса от всички. Тя беше готина, за съжаление. Тя беше готина. Тя беше готина. Тя имаше. Тя беше малко почти като Рипли, нали? Тя не искаше да пусне тази. Може би тя трябваше да е, не знам. Не трябваше. Не, но другото. Да, че дето остана да събира неща. Това е жената на Кръдът. Това е жената на Кръдът. Не, аз говорих за жената на Макбрайт. Няма значение, ужас. Не, няма значение. Anyway. Не, аз ги запомних кой с кого. И накрая ние деца плющяха под душа и дойде пришелец и ги... Това беше също. Само цяла сцена. Само цяла. Аре, такова вече всичко е. Всичко е, нали? Да, си трещим по душа. Не, това е добре, ама... Не, аз само искам на много набързо две-три изречения да маркирам проблема с демитологизацията и демистификацията, която е, това е неизбежно. Парадоксално, с всяко развитие на митологията, както се крие възможността и потенциала да я развиеш по задоволителен и качествен начин и да добавиш, така се крие опасността да отнемеш, да демистифицираш, да демитологизираш. И ако питате мен, като фундаменталист на тема първия филм, всеки следващ филм, да, от една страна да обогатява вселената, но и отнема нещо. Демитологизира и демитифицира. Дори Aliens демитологизира и демитифицира Alien, а вече Прометей и особено Covenant, много и тук вече може би да говорим за най-голямото яйце, слон в стаята. Всички ли имаме проблем и до каква степен всички имаме проблем с факта, че един от основните изводи на филма, най-малкото импликацията е, че всъщност Дейвид създава тези яйца и ксеноморфите такива, каквито ги познаваме.
И това до каква степен е порочна демитологизация? Значи за мен това не е толкова демитологизация, а проблемът е, че влиза в сюжетен парадокс с първия филм. И с това, което първият филм показва като ситуация, първо от една страна и като внушение, а именно сблъсъка, нали, с една много, много различна култура. За мен е това обяснение, нали, аз мога да кажа съвсем така, на мен не ми хареса, не ми е интересно, което не е сериозно. На мен ми влиза в противоречие и в логическо противоречие с първия филм, когато ние видяхме тези яйца, които са там от много време, видяхме една култура, вече, която е много различна. Ние това го коментирахме. Да. Ясно е, че Дейвид, създавайки тези яйца, той работи по един генетичен материал, който тази черна субстанция, която допуска стигането до ксеноморфи, eventually. Но той е показано, че тази всъщност субстанция има толкова много наброй, нали, възможни варианти, че горе-долу това е такъв тип съвпадение и инженерите да стигнат до също, какъв тип съвпадение е това да хванат сигнал в космоса. Това е огромна вселена, мисля, генетиката е огромна вселена почти като космоса и не мисля, че това е нещо, което може логически да бъде оправдано в последствие, ако, да кажем, се окаже, че инженерите успоредно с нас са създали ксеноморфи. Не, че не е възможно, просто ще стане. Знаеш какво е проблема? Че това е нещо, което още повече ще усложни тая история. Ти си само заради противоречието с първия филм. Не, казах и двете неща. Първо противоречието и второ, че за мен беше много по-интересно това наистина да е нещо различно. Да е креатор. Защо? В този кораб беше катастрофирал и ние видяхме атмосферните условия на тая планета. Възможно ли е под действието на тези атмосферни условия един труп на извънземен да изглежда за човешкото око по-стар, отколкото също се. Да, възможно е, ма. Добре, значи имат как да го оправдаят, да сядат и да пишат. Сядайте, оправдайте, защото... Да, ама аз смятам, че те няма да го оправдаят по този начин, ще търсят някакво друго обяснение. Разбира се, ние тук ве стигаме до тази част от сценария, в която ние по-скоро искаме да видим как това ще бъде се развива като история. Влади, между другото, повдига важна теза относно това как тази демистификация или демитологизация ще се върже логически с първия филм. Това е за мен сериозен проблем и това е от този тип приколи, при които ти не само се опитваш да обясниш, но в процеса на обяснението затъваш още повече. Защото няма визията. Но допускам, че мога да бъда, нали, изненадан приятно в някой следващ филм. Единствената разлика е, че аз за Прометей всичко го чакахме много, за Вет го чаках умерено, следващия филм не го чакам изобщо. Тоест, за мен този филм и по-скоро този франчайз вече е виновен до доказване на противното. Да. Аз пак си го чакам. А ако има два филма, както ти спомена, че няма да е само три, Ридли Скот не мога му затвориш устата да дудне тъпоти, нон-стоп говори някакви неща. Прилича ми на той като Тарантино, само че за филмите. Тук са 5 филма, 6 филма, 4 филма, 2 Рипли, без Рипли. Какви сте очакванията тогава на теб? Посока и моите очаквания са, както и за това, няма да се хайпаш тук. Видяхме какво е. Ще излезе една снимка и ще съм. Земи. Много ясно е. Ще се дъше, дигам штанги, ще се направя пак на извънземно. Много важно, се разочаровам. Предпочитам. Знаеш какво? Предпочитам да се кефа преди да излея. Предпочитам. Ще е яко да си обсъждаме, да е готане. Не ме кефи. Първият беше тъп, то ще е тъп. Аз съм реагирал, просто не се хайпвах на всяка снимка и всяко излезнало видео. Окей, аз се хайпвам. Това е лека критика към вас, поред една страна, Дринката. За кое? За това, че аз не се бях хайпвал, така ли? Да. Аз бях хайпвал. И че сега изобщо няма да се хайпвал. Не, то гледай, това е малко... То към мене. Не, към мен. Тебе към него, бе. Защитен механизъм е, Влади, защото когато излезе Прометей като трейлер, всички бяхме, разбира се, очевидно много еректирали, но когато излезе първият трейлер на Завет, аз само казах на Дринка, дали се чукам как копане, това не ти прилича на просто малко по-кървава версия на Прометей. Мене още при първият трейлер ме подразни това, че повтаряме вече модела, нали? Не мога да избягаш вече от повторението. И затова аз казвам, че не бях хайпен, защото искрено не бях хайпен, не се бях навил предварително. Просто така се случи. На драматургична основа Прометей също повтаря схемата. Той не измисли нещо ново. Не, Прометей не повтаря никаква схема спрямо първите филми. Да, някакви хора в затворено пространство отиват, намират, има не е затворено, допълнителните окраски, правят нещата различно. Друга, а друг филм, но отиват на планета, копеле. Друг филм, планета, те не са в In Space. Вау, човече, отиват на планета. Това е условието на жанра, това е условието на франчайза. Те отиват, взимат и предвичи ген да пакалват оттам. Няма как да избяга имаш контакт между хора извънземни. Филм се казва Пришелеца. Да го украси нещо допълнително. Не, аз смятам, че Прометей няма нищо общо като структура с предишния. Не, чак нищо общо не е. Не, говоря за това, че няма да повтаря различен филм. Направо си има всичко общо като схема. Нищо общо няма с Пришелеца, това имам предвид на блягане на мнение. Ти го разбираш, той те разбира, обаче да си кажа. Не, всъщност истината. Там нямаш чудовище, което дебне. Там не, имаш няма. Там по-скоро е дизастър филм.
Различен за мен. Един огромен дизастър. И също и дизастър, да. Фу! Преди официално да закрием тази седянка, която пак се проточи, благодарим ви, че сте издържали предния почти 2 часа в епизод. Обещахме да не правим такива... То пак стана дълъг. Такива това, малки, ама... Да. Време да споделите за... Въпреки, че миналия път видяхте всичките играчки, фейсхагъри, яйца, and bullshit, че явно са, имат проблеми тия момчета тук, в това студио. Любима нардия твоя. Любима нардия, да. Понеже си показахме играчките, да, миналия път, аз съм донесъл нещо. Много скъпо. Къде, къде? Много скъпо и много тежко. Говориме за това, че не е канон. Не е канон, защото имаш хищници, имаш инженери, имаш и пришелци, но това е Fire and Stone арката на Dark Horse, която е доста, доста приятна и в това издание, което струва майка си и веща си. Можеш да видиш неща, които са готини като арт, можеш да видиш неща, които са готини и като стори. Говорихме си за това, че върса с вселената много често е малумна, но тук върса с вселената всъщност се направена така, че да изглежда по-скоро приятна за четене и особено приятна за разглеждане, тъй като от време на време попадаше някакви готини неща, които са готини не само като нали, концепция, но и като арт. Тоест в някои случаи, особено в комикси и компютърни игри, Versus работи и тук смятам, че се е получило приятно. Но предупреждавам, има го в интернет сканирано и ще ви излезе много по-ефтино. От ли си? Колко това се струва? Друго си има. 50 долара е това, че. Не е скъпо. Да. Става. Да, в мисъл акцента бъде. 64 канадски долари, да. 2000 долара. Брутално е. Фън, да. Фънено е тежичко. Holy shit. Добре, може да го... Вие имате... Аз нямам такива неща. Няма нещо с игри. Не ми игришка, аз ми миналия път споменах една много нелепа, много стара игричка, която просто ме кефеше да играя, защото... Някакви конзоли? Да, конзоли. Не. Тия модерните, за съжаление, не могат да топна всичко това, което казаха. Форплейци, за АВП и за, нали, за отделните Alien игри. Така че аз тук съм абсолютен пас. Аз съм най-малко нърд от всички ви. Никой не е съвършен, както обичам да казвам. Дринка, Вай? Не, само играчки, динозаври и такива. Аз съм си играл с фигурки, материалните неща. Това е достойно. Естествено, обуми, но да, игри не играя по принцип никакви. АВП е вселената страни от нея агресивно и стремително. И агресивно. Но да, винаги съм готов да си колекционирам нови, добре направени, детайлни фигурки от Alien вселената. Това, момчето Димитър Дринов. Готов съм да убирам хора, готов нови съм да действам аморално. Да. И да, и бих разделил Бла с неговия албум, Дринката с неговата фигурка. Няма да изпитвам вина. Ако знам, че ще се измъкна и че няма да се разбере, че примерно ти ще бъдеш обвинен, или някой друг. Ева, да бъде обвинен и аз нямам интерес за тия играчки. Нямам проблеми. Бих. Няма да изпитвам вина, че Дринката остана без една играчка или Бла без албум. Ако обереш Дринката, няма да съда. Ако обереш мене... Не се ще съдиш ли? Няма да съдя. Само Бог може да ни сади. Да, да, да. Only God can judge me. Кажи, Дринов, ти? Аз съм фен. На играчки ли си падаш? На играчки, на игри, със себе си обичам да си играя. Виждал съм ти дил до колекцията. То това гаделичка майка има игра. Има дил, да. Alien Dildo директно ще си го пробвам, разбираш ли? Те не ме интересува кой какво ще ти помисли и дали било гей. Малко излезе от Били Кръдъп в цялата си прелесна симфонична така блясъка на честил. Имаше части, които, нали, ако ги полкастриш, ще е перфектно. Човече, ако ми подариш такова, ще го не, ти го вкарваш и точно си мислиш, че е достигнал... След няколко дни. Точно мислиш, че е достигнал много надълбоко и втората устичка вече почва да добава. Е, чест бъстър е идеален. Натискаш едно бутонче и така... Where's the clitoris? Where's the clitoris? Това е странно, че обикновено Дринов се кара на елфа, когато в края на предаването плува. Не, в края на предаването му. Това няма никаква простотия. Ние говорим за нещо, което е характерно за всички. И да си доставяме удоволствие. Кое дилдо с втора уста за клитора е характерно за всички. Това е универсално забавление. Някъде да чуя да казвам клитор. Не, с клитори няма. Каза втора уста. Аз го казах. Защото Влади каза втора уста. Ти го подхлъз за него, разбираш. Не, прав е човека. Дали ще го наричаш зайче или по някакъв друг начин там сте. Факт е, нали? Всеки, който отрича, че се самозадоволява, е деная, не е беливър. Не е беливър, да. Така, ние не сме беливъри. Нека не бъдем деная, не е беливъри. Ние сме беливъри. Беливъри. Добре, Дринов, последен шанс да кажеш нещо. В противен случай... Рапваме. Започвам като този създател на Хоббит, как каже Питър Джаксън, да закривам. Аз искам да кажа последно за филма.
останах леко разочарован, но ще... Цяло предаване си може изведнъж. Ема не бе. Аз исках да изразя и другата позиция, както знаете, че често правя, по някакъв път дразнещо, трябва да апологетствам. Кога успявам да защита, кога не. Просто искам да кажа мнението и на другите хора, един вид представител. Значи не си равнодушен, а все пак си разочарован. Не, равнодушен останах така 6.5 оценчица, но ще го гледам пак. Предпочитам да гледам такива филми, отколкото всякакви други типи. Mm-hmm. 6.5. Между другото, аз първоначално му дадох 7, после някъде писах максимум 7.5 кефобана, но така честно, по-скоро 7 е кефобаната. И... Не, че малко по. Да, 6.5-7, да. Mm-hmm. Но го слагам определено пред Прометей. Бих гледал пак Завет, въпреки проблеми и неща, които биха дразнили. Какво направи сега? Там финалната сцена с крана си беше окей. Okay. Не, бе, изгледаше... Би му увила. Вие се оплакате тук как висяла на въже. Въобще не ми пука. Беше направено чудно. С въжето, като тръгна... Не беше направено яко. Докато падаше и тя в един момент се озова на земята и тичаше и я дръпна отново. Това беше яко. Имаше готини неща. И въобще първата половина на филма ми хареса. Имаше и гор, имаше всичко. Да, много хубаво насилие. Но после... Пак нямаше обвързване, дори с второстепенните характери много бързо умирах и бяха Red Shirts, за които просто ги чакаш да бъдат убити. А, на мен много ми хареса първия, т.е. всъщност е бекбърстинга, който се случи с Неоморфа, беше супер добра сцена. Наистина вярвах тогава, че гледам филм от тази сага. На мен по-скоро не ми харесаха сцените с кораба, когато тя висеше, но съм съгласен, че като екшен беше изпълнено добре. На мен не ми хареса, че беше твърде фантастично вече. Аз давам по-скоро оценка 6 от 10, разочарован съм, но когато Ридли Скот има добър сценарий, той снима добри филми, така че се надявам следващия ден просто има по-добър сценарий. Третия най-накрая да го коригират. Вла? Аз съм лесен. Пришелците просто няма как. Въпреки всичките големи проблеми и пробойни, има още в мене фенчето живее като една малка устичка, която се появява. И да, повече, докато говоря филма, говоря повече лоши неща и повече критики, но като го гледам, в крайна сметка, наистина мога да затворя тази част от мозъка си, която асимилира по-критично материала и съдържанието и да се харесвам насилието, кръвта, гора, слоста, пришелеца. Абе, имаш ли слус? Ти имаш ли капах? Имаш ли? Малко. Еми на кораба, дето беше, дето е популярната снимка от трейлера. Ма не върху на някой да му капе, нали, съспенско капене нямаш. Да, чакай, Стефан не ни гледа, приятел. Ето е това тук само за финал. Препратка към Прометей. Благо има... Фак! Държачка за папка Елба. Верно. И черничко надпиш. Той обича черно. Идрис Елба. Неговото дилдо е в черен... Ти да видиш. Once you go black, never go back. You're never going never back. Go white. Това е. Да благодарим отново на Булгаснет, на Оги и на Милко, които следят активно. И на Foreplay. И на Foreplay. На Александра за мерчендайза, който още от миналото предаване подбяваме тук. Ми Бълго си го изкрил, да. Точно така. На гостите Бла, Вла и Дри. Аз съм Ма. А Нют, прекрасната принцеса Пламен, която беше тук и изчезна някъде с фейсхъгъра. Надявам се... Всичко да наред. Надявам се да няма чест бъстинг там, защото логично ни скупи всичките тук. Така че, благодарим ви, че останахте до края отново с този епизод. И по същата процедура, както и с предния, разнищете го. С яки коментари. Да, коментирайте всяки неща. Да, не бъдете така, не се въздържите, ние търпим критика, а в дните, в които не търпим, просто казваме fuck off. Това е, до следващия път, помахайте. Чао!